Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, събрали сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюбен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Погледни милостиво на нас през кръвта на Божият Агнец. Помилвай ни, благослови ни, приеми ни, утеши ни и цари ни. Господи Исусе, идваме да си спомним за Твоята смърт, която преди повече или около 2000 години Ти проля на Голгота на кръста за нашите грехове, неправди и беззакония. Дошли сме да си спомним за Твоята кръв, да ядеме от Твоето тяло, да пиеме от Твоята кръв, за да се всели Твоя дух в нас. Слава да бъде на името Ти! Господи, ръководи ни, пази ни, бъди между нас, скърби ме и съжаляваме за това, че се избиват наши братя, руснаци и украинци, едни други, поради, Твоето слово казва, поради безумието на човеците. Ти си заповядал и Твоето слово предупреждава, ръка, която пролива кръв и нейната ще бъде пролята. Който откарва плен, сам в плен ще отиде. Тези думи да гърмат в ушите и на едните, и на другите, и на целия свят. И човеците да не вършат злини, да не мислят за войни, защото Ти не си ни призовал към това. Ти ни казваш, Моя мир ви оставям, аз давам не така, както света дава. Да се не смущава сърцата ви. В дома на отца ми има много обиталище, ако не беше така, щях да ви кажа. Отивам да ви приготвя място, да бъдете там, където ще бъде и аз. И ние не ще си спомним за Твоята смърт. И нашето желание през вечността да бъдем там, където ще бъдеш Ти, Господи. Не желаеме да имаме нищо общо с духа на Антихриста. Не желаеме да имаме нищо общо с ония, които подпалват войни. Господи, и карат да се избиват братя. Слава да бъде на името Ти. И затова Те молим, спри това безумие. Господи, слава да бъде на името Ти. Молим Те, мощен и силен си Исусе, да спреш избиването тази братоубийствена война в Украина. Там се избиват братя и сестри, избиват се деца, избиват се жени, пролива се кръв. Господи, спри това безумие. Молим Те, спри го, Господи, Ти си мощен и силен да прекратиш това зло. Слава да бъде на името Ти. Бъди между нас сега, Души Святи, и ръководи това наше малко събрание. Ние вярваме, че ние сме това малко стадо, което на Тебе разчитаме, от Тебе очакваме помощ, защита, закрила. Благодариме Ти, че ни храниш, че ни обличаш, че ни пазиш. Молим Ти за мир в България. Молим Ти за мир в София. Молим Ти за мир в Израел. Молим Ти за мир в Йерусалим. Молим Ти за мир в Русия. Молим Ти за мир в Украина. Алелуя! Господи, молим Ти за мир в Украина. Вразуми ги Ти, управници. Господи, помилвай ни. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, че си ни призвал, че си ни изкупил, че си ни измил с кръвта си, че си ни поставил, Господи, и вярваме, че имената ни са записани в книгата на вечния живот и ще дойде време, когато всеки от нас ще застане пред големия бял престол. Затова, Господи, помогни да внимаваме на себе си и да не одобряваме това, което Ти мразиш. Слава да бъде на името Ти. Господи, благослови ни, помилвай ни в нас и с нас. Остани, Души Святи, поклон на святото Ти име.
Амин. По време на молитвата за войната чувам един от химните на Съветския съюз, ли беше на Русия ли, това чувам. Може да е стар хим, но го чувам. Не може да оправим ние тук нашето събрание войната, но всеки един от нас съдния ден ще отговаря на коя страна застана. На страната на войната или на страната на мира. Господ ще те попита, защото има поне на 5-6 места в Библията, където пише: Моя мир ви дава, не ви дава война. Моя мир ви дава. Търсете какво? Война ли? Търсете мира и онова освещение, без което никой няма да види лицето на Господ. Търсете мир с всички човеки. Търсете мира. Не заставайте на страната на войната. И ние не може да живеем на тази планета, не може да бъдем бездушни. И ще застанем на това, на страната на мира. Знам, че хитруват управниците. Знам, виждам, че Харков почти го са го превзели. Аз миналия път ви казах, че аз съм свидетел, когато съм бил на 7 години, когато беше превзет Харков от германци. И тогава у нас, аз живеех в къщата там на Вуйчо ми, отдолу беше кръчма и там в кръчмата донесаха един, тогава имаше някакви стен листи или какви са, не, една голяма мечка. И Хитлер беше отрезал лявата ръка на мечката. Аз съм бил дете и съм запомнил, тази картина ми е в главата тук. Как е отрезана ръката на мечката и тече кръв. И на мечката пише Харков. Сега някой също иска да отреже Харков. Ще отреже Харков. Само, че няма да бъде мечка. А ще бъде една красива жена, украинка, на която някой реже лявата ръка. Тоа някой да знае, че ще дойде ви до ден. И ние не може да се радваме и да благославяме подобни войни. Християните трябва да знаем, че трябва да бъдем какви? Миротворци! Блаженни миротворци, защото те ще се наречат какви? Синове Божи. Синове Божи. Горко на войнолюбците. Те ще се наречат синове на дявола. Може да бъдат абсолютно сигурни. Войнолюбците ще се наречат синове на дявола. Миротворци. Ние сме за мир. И ще се молим и за мир. Там загиват деца, загиват жени, загиват старци, загиват човеци. Горко им. Добре, да пеем ли? 803 малко градче. Малко градче, да скъснамо, ярка звезда огранложда, сувенирия си се роди, ема дружина да ни спаси. Yeah.
живемо, Господе, дойде Спасителя за всіх. Нека со радостями Емануил все зроди. Велика любов та нам.
ние много закъснехме, извинявайте, не е понякога по наша вина, но каквото и да правим, трябва да сме на време. Исус е дошъл, събрали сме в Неговото име и продължаваме да разгледаме блаженствата. И стигнахме до блаженни кротките, защото те ще наследят земята. В гръцкия превод е, защото те ще са наследниците на земята. Кротките, и днес ще разгледаме кротките, кои са тия кротки, да видим кои са кротки. Може да седнете, ще четеме за кротки. На гръцки Макариус, Правиус, Оти, Автос, Клипономео, Ту. Клипономео наследявам. Кои са тия кротки? Правиус, спокоен, сдържан, нежен, кротък, благ. Приютес, мекота, нежност, благост, кротост. Ние да се видим дали ни има спокойни ли сме, сдържани ли сме, нежни ли сме, кротки ли сме, благи ли сме. И техните синоними. Умерен, скромен, въздържан, благоразумен, благ, нежен, мил, кротък, снисходителен, любезен, приятелски и още един тук синоним, мек, внимателен, тих. Има ли? Такива ли сме? Паче ли няма? Отчасти ли има? Отчасти сме тук. Блажени кротките, защото те ще наследят земята. И сега ще четеме някои стихове от Библията, които говорят за кротките. Бивайте един към други го добри, състрадателни, предавайте си един другиму, прощавайте си един другиму, както и Бог ви прости в Христа. Ефесянин 4:32. Вашата кротост да бъде известна на всички човеци, защото Господ е близо. Филипяните 4:5. Дали е известна моята кротост на всички човеци? Или се гневиме, или се караме? Дали е известна нашата кротост? Христос е пример за нас. Вземете моето име върху си и се поучете от мене, понеже съм кротък и смирен по сърце и ще намерите покой или мир на душата си. Когато наближиха до Йерусалим и дойдоха до Витфавия при Леонската планина, Исус изпрати двама ученици, като им каза: идете в селото, що е насреща ви, и веднага ще намерите една ослица и осле с нея. Отвържете и докарайте ми ги. И ако някой ви рече нещо, ще кажете, че те са потребни Господу. И веднага ще ги прати. А всичко това стана, за да се сбъдне реченото чрез пророка, който казва: кажете на дъщерята Сионова, ето, твоят цар иде при тебе, кротък, възседнал, ослица и осле, седна под яремница. Ако искаме да бъдем християни, трябва да бъдем кротки. Кротостта е едно от качествата на плода на духа. Който претендира, че има Святия Дух, а няма кротост, нещо липсва. Плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вяра, кротост, въздържание. Против такива няма закон. Любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вяра, кротост, въздържание. Има ли ги у нас? Аз имам Святия Дух, аз имам Святия Дух, обаче не мога да се търпим едни други. И тогава се съмняваме дали имаме Святия Дух, ако се караме и се бием. Апостол Яков говори за мъдростта, мъдростта, която от Бога трябва да има това качество, кротост. Мъдростта, която иде отгоре, е първо чиста, после е мирна, после е снисходителна, отстъпчива, пълна с милосърдие и с добри плодове. Безпристрастна и нелицемерна.
Крутостта е необходима за християнския живот. За всичко се препоръчва и за служители Божии с чистота, с знание, с дълготърпение, с благост, с кротост, с Дух Свети, с нелицемерна любов. Аз, окованник за Господа, моля ви да постъпвате достойно за званието, за което сте призвани. За всяко смирено мъдре, кротост и велико душе, като се търпите един други, ко с любов и залягате да запазите единството на духа чрез връзките на мира. Крутостта може да ни избави от грешни постъпки и грешни решения. Ако гневът на началника избухне върху тебе, не напускай мястото си, защото крутостта заглажда и големи грешки. Гневът и разум ни погубва. Кротък отговор гняв отвръща, а обидна дума ярост възбужда. Притчи 15:1. Царев гняв е за смърт вестител, но мъдър човек ще умилостиви царя. Велможа се с кротост умилостивява и мек език кости троши. Притчи 25:15. Християните трябва да търсят кротостта. Потърсете Господа всички смирени на земята, които изпълнявате законите му. Потърсете правдата, потърсете смирено мъдрието. Може би ще се смирите в деня на гнева му. Софония 2:3. Като избранници Божии, свети и възлюблени, облечете се в милосърдие, благост, смирено мъдрие, кротост, дълго търпение. Като се търпите един други го и си прощавате взаимно. Ако някой има против някого оплакване, както Христос ви прости, така и вие. Колосяните 3:12. Като отвърлите всяка нечистота и набрана злоба, с кротост приемайте насаденото слово, което може да спаси душите ви. Яков 1:21. Който между вас е мъдър и изкусен, нека покаже чрез своето добро поведение делата си в кротост и мъдрост. Яков 3:13. Господа Бога светете в сърцата си. Бъдете всякога готови с кротост и боязън да отговаряте всеки му, който иска от вас сметка за вашата надежда. С кротост да отговаряме, а не с гняв. Напомняй им, това беше 1 Петър 3:15. Напомняй им никого да не хулят, да бъдат не свъдливи, а тихи и да показват всяка кротост към всички човеки. Към всички добри, лоши, опърничави, да бъдем кротки към всички. Братя, и да падне някое прегрешение, вие духовните поправете такъв с дух на кротост, като се пазите да не би и вие да бъдете изкушени. Галатяните 6:1. Поправете с кротост такъв, който е паднал, без да го съдиме, без да ви. Как може? Как може да го направиш? А с кротост, защото и ти може утре да паднеш. Вашето на жените украшение да бъде не външно, а вътрешно. Скрития човек на сърцето в нетледната красота на кроткия и тих дух, което е драгоценно пред Бога. 1 Петрово 3:4, нали, в 3:3 говори там да не се обличате с скъпи дрехи, жените, плетенки, да не се рисуват, да не се гримират, а да имат, да се украсяват с скрития човек на сърцето, с нетленната красота на крит, на кротък и тих дух. Ти, човече Божий, бягай от тия неща. Не знаете там за богатството. Бягай от тия неща, вредни походи и от сребролюбие. И стреми се към правда, благочестие, вяра, любов, търпение, кротост.
1 Тимотея 6:11. Ако сме Христови служители, треба да се стремим към правда, благочестие, вяра, любов, търпение и кротост. Господният раб не бива да влеза в крамоли, но да бъде към всички кротък, поучлив, търпелив, с кротост да наставлява противниците, да дано Бог да им даде покаяние, да познаят истината. 2 Тимотея 2:24-25. Какво искате, с палица ли да дойда при вас или с любов и кротък дух? Апостол Павел пише до коринтяните, 1 Коринтяни 4:21. Как да дойда? С палица или с наказание? Макар че едно место казва, макар и да имам тая власт, да дойда като такъв. Но ще дойда с кротък дух и с любов. Старец не укорявай, а обещавай го като да ти е баща. По-младите пък, като да ти са братя. 1 Тимотея 5:1. Посланието на апостол Павел към Тимотея. Съветът му е стар човек да не бъде укоряван, защото само отслабнали силите и ума му е отслабнал и все едно, че ти е баща. Укорявай го с кротост. Господ въздига смирени, а нечестивите унижава до земи. 145, Псалом 145:6. Господ благоволи към своя народ, прославя смирените с спасение. Над куштурници той Бог се присмива, а на смирени дава благодат. Притчи 3:3-4. Господ насочва кротките към правда и учи кротките на своите пътища. Псалом 24:9. Така, кротките ще наследят земята и ще се насладят с много мир. Псалом 36:11. Блажени кротките, защото те ще наследят земята. Матея 5:5. Примери. Мойсей беше най-кроткият човек между всички човеци на земята. Числа 12:3. Тогава Авеса, суров син, каза на царя: защо това мръсно псе, семей, злослови господара ми царя? Ще ида и ще му сваля главата. Царът каза: какво ни е мене и тебе, Саруеви синове, оставете го. Нека злослови, защото Господ му е заповядал да злослови Давида. А кой може да каже защо правиш тъй? И Давид каза на Авеса и на всичките си слуги: когато син ми, който е възлезал из моите чресла, търси душата ми, толкова с повече един син на Вениамин, оставете го, нека злослови, защото Господ му е заповядал. Може би Господ ще погледне милостиво на унижението ми и ще ми въздаде Господ добро за днешното му злословие. Цар Давид, 3 царе, 16 глава. Помните, нали? Савей го хулеше и цара казва: оставете го. Нека ме хули, ви хора. Нека ме хули, бе. И когато нас ни хулят, оставете се да ви хулят. Аз пък ви казвам от опит. Щом чува, че някой ме злослови, знам, че Господ нещо ще ме благослови. Господ нещо ще направи да ме отече или да ме благослови. Нещо ще направи. Ако обаче не отговоря, ако му се отзъва, няма да стане. Ще си загуба мира. Нито човешка слава директно било от вас, било от други, макар и да можехме да се явим с важност като Христови апостол. При все това ние бяхме благи среди вас, също като кърмачка се нежно отнася към децата си. Апостол Павел, посланието до Солунците, 1 Солунците, 2 глава, 7 стих. Това са стихове, избрани от Библията за кротостта. Блажени кротките,
защото те ще наследат земята. Има ли ги великите? Нема ги. Нема ги великите. А хората към това се стараят. Тичат да докажат колко са велики. Нека да обърнем внимание на тези стихи от писанието и да се стремим и да бъдем колкото се е възможно по-кротки. Аз не съм. Аз съм бил много кротък човек, но когато човек навлезе в години вече, почва да не може да издържа и почвам да не мога да бъда толкова кротък, колкото бях и си спомням, че тогава бях много добре. Много добре се чувствах. Даже се чуда как съм си мълчал, когато се ме нарича болшевишки агент, комунистическо куче, фашист с Димчуни нарекоха в пещера фашисти, защото сме вземали книгата на Петър Дънов и на Ванга. А още какъв ли не съм ме наричан? Какъв ли не съм ме наричан? Но напоследък съм малко по-нервен и не мога така, не трябва. Спомням си, Никола се казваше, той човек, дойде при мен и вика срещу мен, ти ли бе, ти си един такъв, ти си един буклук, ти си не знам какъв, ти кой си бе, за какъв се мислиш? И аз си тананикам, но пък винаги пеех тая песен, не в красиви речи и молби. И си я тананиках. Той креще, на Тезяв имаш един бойнчук, взема го, нали, това е 2 кг чук. Бау, Тезяв, весело е твоето спокойствие! И като му бегна по пътеката, и какво да го правя? Срещу няколко години го срещнах пред Александър Невски. Николе, как си? Много съм зле. Захарна болест, 20 и нещо. Еми, щом се нервира захарната болест, тя не обича нервите. И тук, ако има болни от захарна болест, хващайте се за крутостта. Окрутете се, брати си. Да се окрутим, да и аз, това число и аз. Да бъдем кротки. Да бъдем кротки, дори да ни ругаят. Блаженни сте, когато ви похулят заради моето име. Блаженни сте, защото така правеха с пророците, които беха против. Ще ви хулят, ще ви подиграват. Ще ви се присмиват. Това е истината. Горко ни, ако ни хвалят, само ни хвалят. Те, ти си голяма работа, ти си велик евангелизатор, ти си. И пак повтарям да запомним това. Какво каза Исус на апостолите. И когато идете, проповядвайте благовестието на всяка твар. Болни изцерявайте, мъртви възкресявайте. Много чудеса вършете там сред народа. И ето аз съм с вас през всичките дни до свършека на века. И като извършите всичко това, и възкресите мъртви, и царите болни, казвайте, ние сме едни негодни слуги на Господ. Негодни слуги! Чули ли сте го някакви пастир да кажа, че той е негоден слуга? Негодни слуги! Защо? Защото той ли възкресява? Той ли изцерява? Ние сме свидетели, тия 2-3 години беха изцерени 19 души от рак. За 3 години. Аз не ги изцерих. Мога ли да изцеря болни от рак? Мога ли да изцеря аз? Как ще ги изцеря? Доктор ли съм? Какъв съм? Молим се и Господ ги изцерява. А ние сме ни недостойни, негодни слуги на Господ. Нервираме се, ядосваме се, палиме се. А не трябва, брат. Така, ние ще се молим сега, ако имате нещо да кажете за крутостта, кажете. Дядо Добри. Дядо Добри. Свети Серафим Саровски. Една чашка седи пред Александър Невски и се кланя на всеки. Човек се покланя. Но аз си спомням моя дядо Цветан, бащата на баща ми, отишли за дърва с един мой братовчет и както натоварили колата, парзалия с биволите. Имаха биволи тогава. И по пътя едното колело се качило на един пън, такъв отрезан. Едно се качило отгоре и колата се обърна. И като се обърнала колата, се чупило едно от колелото. И братовчето вика, аз се оплаших, разтреперах се той. Ела бе, сине ми, не бой се ми, седи бе, седи тука до мене. Седна вика на пъна, поседе и вика. Майка бе, как се обърна тия кола? Сине,
Пак ще ги натвориме. Ама, не, ама колето, колото е чупено, дядо. Чупило се колото. Нищо бе, дядо, ще направи друго колело. Ама не се притесняваме. Натворихме, вика, колата. Взема едно дърво на чупеното колело, го върза там. Върза го, върза дървото напред и то поддържаше едната страна. И като се влачеше дървото до дома и се прибрахме. Прибрахме се, вика. Видели ми дедовото, ама не се плаши, бе, не се притесняй. Не бой се, бе. Така че, какво и да става, паниката няма да промени нещата. Нервите няма да променят. Нервите ще ни накара да се разболееме. Мир ви оставям. Моя мир ви давам. Да се не смущава сърцето ви. Нито да се плаши. Мир ви оставам. Панете си за този мир. Божи мир. Мир от Бога, има една книга от Били Грем. Обикаля света и пита Били Грем. Щастлив ли си, някакъв милиардер? Имаш ли мир? Нямам. Много известна артистка, филмова артистка. Щастлива ли си? Имаш ли мир? Нямам мир. След всеко представление се прибирам от дома и плача и не знам защо плача. Не знае защо плача, защото иска още по-голяма слава. Целият свят да знае, че тя е най-великата артистка. Нали? Щастлив си, имаш ли мир? Обикаля Били Грем света и не може да намери човек. Некъв аристократ в Англия. Ти си много богат. Може да ти си изпълни всеко твое желание. Имаш слуги, имаш ли? Щастлив ли си? Няма мир. Сестра, ти нещо ти да кажеш? Да, само да кажа, че съм чувала брат Илия Миланов, че казва, че е негоден слуга. Брат негоден? Илия, ето, чули сте, че един е казал, че е негоден. Ама сега скоро го е казал си. Не. Отдавам. Добре, кажи. Двама души кротки. Да. Една женица, Тодоринка, която никога не съм е чул да дигне глас или да се скара на някого, или пък на нея, като я укоряват за нещо, да реагира и да се противопостави. Ръцете ѝ от артрит така се бяха изкривили, че не можеше нищо истински така да го хване. Да хване, да. А то много боли от артрит. Трудно се обслужваше, обаче мълчеше, кротък, тих човек. Вярвам, че е в Царството Божие. Друг такъв човек познавам, който когато видеше някаква несправедливост, пишеше писма. Монах Назари в Кокалянския манастир. Кокалянския манастир, да. Чувал съм за него, но не съм ходил. Разни разказват му какви ли не истории, оклеветяват някого, говорят за други хора. Той не се включваше в това. Или каже, ако го познава, казва, той е милички, е трудно му е. Не укоряваше никого кротък човек. Помните ли, около вас има ли кротък човек? Който да ви направи впечатление, да намира отговор на това малко се карат. Какво значи това? Миротворци. Не е миротворци само нали, да говорим за мир в Украина. А двама като се изкарат, ти да отидеш и да ги помириш. А не да отидеш преди един и да кажа, той ли бе, той е такъв, такъв, а после идеш, а тя ли бе, ти не знаеш па тя каква е. Това помирение ли е? А да отидеш и кажеш, прости му, бе, сестро, прости му, всеки човек греши. Ама да, нищо, нали, прости му, отидеш при него, прости ме, братко, прости, нали. Да бъдете, да бъдеме миротворци, хората да може да ги помирява. А не да ги настройваме. Той каза така, той е такъв, он е инакъв. И всички са лоши. И кой е добър? Аз. Верно ли? Не е верно. Не е верно. Всички сме грешници. Така пише Словото Божие. Всяка Божия човешка, всяка човешка правда е като мръсна дреха. Ама аз съм прав.
А твоята правда е мръсна дреха. Защо? Защо трябва да отстъпиш? Трябва да отстъпиш. Некой дигаш ръка, кажи. Аз приветствам момчето, което каза за Свети Серафим Саровски. Да. Хубаво е всички да прочетем тая книга. Дори съм разказвала на децата с риск да ме изгонят от училище. Трябва да я прочетеме. Той е пример Свети Серафим Саровски за кротост. Да. Ако може да знае. Ема, трябва да четем и житията на светиите, да, за да може тия хора, нали, да, да видим какви хора имало. Какви хора. Аз имах един работник, който беше много кротък и ми направи впечатление. Другите го ругаят, нещо разправят се, препият той, усмихне се, кротичък. Краси се казваше. Краси. Мислил ли си по въпроса, защо си толкова кротък? Защо си толкова кротък? И той казва, и други хора са ми задавали този въпрос. Мислил съм ви. Мислил съм. И съм дошъл до убеждението. Знаеш ли защо си толкова кротък? Аз не съм чул моята майка да е повишила тон на баща. Моята майка да е казала, ти! Нема такова нещо. Може да са се били двамата ми, може да са се карали, но аз не съм чул майка ми да е повишила тон. Вярвам, че това е причината. Крутостта на майка ми се е пренесла върху мен. Това е. А не може да се карате пред децата си, да се биете пред децата и децата ви гледат и да бъдат кротки. Няма да бъдат кротки. Те копират. Те копират от вас. Запаси от количен. Че е кротък. Трябваше в мене, не може никой да ме ядоса. Когато отидехме тега, мене господелите с един неудачи и той ми съветваше и казва, мене не може никой да ме ядоса. Мене не може никой да ме ядоса. А, аз съм го виждал малко ядоса. А, един път го видях ядоса, но неговата съпруга, я сигурно не я познавате, руска, може ти да я познавате. Толкова е кротичка, като говори кротичко, сега дъщеря Ели е същата, кротичка, кротки душички. Защо би? Тия душички живеят. Сина му, големият същия, той е мил и малко по-такъв бърз, ама голема му също е много кротък. Много е кротък. И сега си спомням един братовчет на баща ми, Никола Велев, не само беше кротък, но беше благ с хората. И затова беха го кратили Благия. Викаха му Благия. Долу Каварци, Никола Димитров Велев. Първи братовчет на баща ми. И аз сънувам сън, че на село Света Троица, където е манастира, има един престол. И Никола пристига от селото и застава пред престола. И царя слиза от престола, отива, подава му ръка и казва, Николе, радвай се, ти спечели вечен живот. Разбрахте ли какво печели? Исус не се шегува, като казва, кротките ще наследят. Не бабайтите. Кротките ще наследят. Николе, ти спечели вечен живот. Даже се чувстваше, аз съм го запомнил този човек, братовчет на Чичо Никола, като ме види, абе, неква благост има в гласа му. Пешо, какво прави бащата? Какво правите? Ти добре ли си? Как си? Абе, виждаш го, излъчва говора му, излъчва любов. А, е, това е. Нема, ти не бе, ти какъв си, какво се перчиш? Тука, идваш тука, защото аз бех малко пакослив, биех се с децата там. Що се биеш с децата? Ама, вижте, запомнил съм го. Кроткият човек се запомня. И какво Господ ми дава? Аз не съм го видял да ходи на църква. Не съм го видял да проповядва. Не съм го видял, аз съм много такъв специален християнин. Но беше много кротък човек. Николе, ти спечели
вечен живот. Радвай се! Е това, това да спечелиме. И сега някой, аз съм слушал една пророчка, а някои се надяват на блаженствата. А ние не се надяваме на блаженствата, ние казваме, че хората, които вършат тия неща и постъпват по този начин, ще бъдат блаженни. Не се надяваме. А те ще бъдат блажени. И кротките ще бъдат блажени. Ама трябва да отстъпиш. Когато те нападат, добре. С кротост. Добре. Ако си спомняте за такива кротки хора, помислете си ваши съседи, ваши роднини, които са били кротки, които са видяли до голяма степен и баща ви беше кротък, когато ни взимаха там Билечкия. От едната стена Чичо ми реже 2 метра от тук в София и той вика, абе брате, абе не дей да местиш тази ограда бе, абе не дей да местиш бе, дадат ни и места. Абе ще си сложиш сега, вика оградата на половината ми прозорец в антрето. И аз като застана там в антрето ще гледам в твоя двор. И той направи така до там, то нека ни после направи така Чичо ми. И много скоро след това Чичо ми свети. Отива си на село, пита го съседа, па Иване, моли да ми разпиши тук да си направи един обор за кравата. И той му разписа. На место обор прави къща. Прави къща, идват тия от архитектите и му дават 2 метра и половина от къщата на... извинявайте, ще седна малко. И баща ми казал, Кузман се казваше, и той му е братовчет, втори братовчет на баща. Защото целото този район е било на дядо ми. Кузмане, абе не дай да буташ оградата. Той е бутал тук, он е бутал тук. Не, каквото ни дава общината, взимам. А на него му дава там, където му е къщата в горния край, 2 метра и половина и това 2 метра и половина излезе долу на нула. Един триъгъл. И вика, аз няма да града, ти гради. И той гради, загради местото. И много скоро, след като загради местото, сяда пред къщата си на улицата, кравите идват от вечерта от полето, една крава се отбива, отива при Кузман, мушка го тука в корема и Кузман умира. И този човек, на когото е кравата, па сина му на Кузман го съди, тая крава, нали, аз го помна това момче, и майка му помна, и майка му казва, никога тази крава не е мушила. Никога! Но отбива се и Кузман си отива. Обаче взема една ивица и затова. Какво казва Библията? Не бутай стара межда. Не бутай. Кажи, сестри. Брати и сестри. По-силно. Аз за първи път идвам тук, но не съм нова вярваща. От 40 години съм и съм от трето поколение. Да. Моите деца, внуци, сега са пето поколение вярващи. Искам да кажа за най-добрия човек. Това беше баща ми. Баща ми, Цветан, от Банкя. Да. Някой може да е чул за него. От Банкя, брат, баща ми Цветан и майка ми Милица. Те посрещаха непрекъснато пастори от цяла България. Най-вече брат Гурбелов, всички го сте чули за него. Да, знаем го. Брат Гурбелов и сестра Тинка идваха Павел често, Гурбелов. Бяха им гости. Такава кротост, като моя баща, не съм видяла друг. Той винаги мише краката с любов. На всички пастори, които дойдат в дома ми, той им измиваше краката. И през цялото време се молеше. Не съм го чула да ни се скара, да викне нито на нас, неговите деца, нито на внуци, нито на съседи, или колеги, или изключително. Значи може човек кротък да възпитава без да се кара. Другия ми дядо, на когото съм кръстен, дядо Петър,
Той е загинал в Балканската война, но съм слушал за него, че е бил много кротък човек. Той е имал бакалница в Долу Камарци и е помагал на много хора от селото, на сиромаси, помагали ми там, давали пари назаем да си купат место, да си изградат. Даже баба ми, Бог да я прости, му е надувала. Тие ги доверят, че тук е ги насели, уния ги насели. Но един ден дядо ми идва в София с каруцата, за да купи стока, да купи стока за бакалницата. И остава брат си да продава там. Те достоян, познавам го той. Аз съм бил на 6 години или на 7, а той беше около 2 метра, тоя дедо Стоян. И той беше кротък човек, но седи там на пакалницата. Дедо ми се връща от София, хвалял каруцата, на другия ден товара. И баба забелязала, че от вратата на пакалницата върви едно бело такова, една бела диричка и като погледнала захар от вратата на бакалницата до вратата на дедо Стоял и казала на дядо: виждаш ли, виждаш ли, ти си му гласувал доверие, а той е изнесъл чувал с захар. Дедо ми се усмихнал и казал: е па, ма как е па? И откранал един чувал захар. Той пак: е, па. Абе, откранал един чувал захар, бе. Млаквай, тая захар ще ядат децата на брат ми. Децата на брат ми, бе, млаквай, бе. И така казвали са ми, лелите, вика, дедо ти беше много кротък, нали, аз съм кръстен на него. Дано да има и в ПМИ, малко да е останало от тая кротост. Но това са примери. Ето, моите лели, неговите дъщери, неговия син са запомнили, че техния баща е много кротък. Тази сестра е запомнила, че техния баща е много кротък. Ето ги, кротките, те ще наследят земята. Те ще наследят земята. Не бабаитите, не аз, кой съм аз, аз ще му дам да се разбере. Кво ще му дадеш да се разбере? Кво може да направиш? И Господ иска да бъдем като някои добри хора. Така че аз вярвам, че такива хора аз не знам. Неговата жена редовно ходеше на църква. Стринка Милка, аз съм я виждал, ходи на църква православната, но него не съм го видял на църква. Той може би си е вярвал сам, нали, и си е чел Библията, но трябва да ви кажа, че по-големата част в Долу Камарци хората, в които съм ходил на гости, имат Библия. Имат Библия. И тая Библия се е вземали едно време. Дали хората си купували Библии. И голема част от тях имат и житията на светиите. И си четат Библията. Аз съм ви казал. Аз съм повярвал. За първ път прочетах Библията на генерал Димитров. Димитър Димитров командва летището в Доброславци. С брат му сме приятели. Той е 4-5 години по-голем от нас. Отивам от тях празненство, някаква празник. И на една етажерка една дебела книга. Е така стои тая книга. И аз имам тая книга. Библията, Новия и Стария Завет. И вътре е така, пълно е с народ. И аз питам: ей хора, че е тази книга? И все едно, че падна бомба. Всички така гледат ме с Библията в ръката. Абе, че е тази книга, бе? Моля ви се, дайте ми да я прочета и ще ви я върна. Че е тази книга? И майката на генерала, баба Рада, вика: щом те е сърце потеглило, вземи я да я прочетеш. Взимам я, отварям Библия, Новия и Стария Завет на Димитър Георгиев Димитров, ученик в четвърти клас на Пета мъжка гимназия. Четвърти клас, сега е осми, нали?
От тогава беха класовете беха от четвърто отделение и после. Четвърти клас на Димитър Георгиев Димитров. Генерал Димитров е чел Библия. Един ден пътува, тук си събирахме 82-та, 3-та, 4-та година до 1 часа, до 12 часа. И изпускахме всички превози. И аз си спомням, два пъти съм пътувал пеша от тук до Младост. Нагоре по Цареградското шосе с един български поет. И аз го питам, жалко за този поет. Не мога да му кажа името. Няма го. Много известен. Няма го на небето. Няма го на небето. Знам. Радой Ралин, аз не мога да го кажа. Значи няма го записан. Бай Радой, нагоре си говорим. И той негодува. Също негодуваше срещу Софиян. Бил закрил туалетните и нали... Къде мъжете да ходят по... Нали, и жените нощно време, като затворят туалетната по храстите. Това Софиянски мармор, викам, остави го Софиянски, сега той само твоите туалети, той толкова грижи има на главата. Остави, дай да те питам нещо. Ти си писател, ти си поет. Прочел ли си Библията? Имам я дома, ама тук-там прочита нещо, не съм я чел цялата Библия. Бай Радой, един мъдър човек е казал, човек, който е живял на тая земя 50, 60, 70 години и не е прочел Библията, той си отишъл като жалък невежа. Какво? Така казва това мъдър човек. Човек, който не е прочел Библията, си отива като жалък невежа, защото той не знае какво има там в тая Библия. Не знае какво има в тая Библия. И ето, знаете какво ми отговори Бай Радой? Бай Радой, фани се и седни и прочети Библията. Абе, не ми говори за Библията ви. На мен ми се е запаяла главата, моята снаха иска да ме умори, да ми вземе апартамента и почава се оплаква от снаха. Абе, остави я снахата, аз не съм съдя сега да ви съда. Прочети Библията, той век. Виж какво, моето момче. Знаеш ли какво е живота? Каквото си хапнеш, каквото си пинеш и каквото си гушнеш. Това е философията на Бай Радой. Това е философията на една огромна част от българите. Каквото си пинеш, каквото си хапнеш и каквото си гушнеш и после вика не ми говори, нямате. Имате. Бай Радой, имате. Сега знае. Сега си видял, че това, което ти казах, е истина. Може би, за това Бог е допуснал, за да може да се срещнем, да вървим и чак до Плиска, той там живееше около Плиска некъде. Така че, четете Библията. Ако не сте я прочели, стегнете се, брати и сестри, хванете се и четете Библията. Сега ние минаваме към втора част, но преди това ще трябва да се помолим и за болните. Тук има една бележка. Брат Христо, това нещо е за тебе, тали които не знаят. За нуждите, нещата ги давате на брат Христо за сега. По-натам ще видиме. Не, за мен, но как ли? Да се помолим за Христинка, която е болна от COVID. Сестра в Господа. Христинка, благодари ми на Бога, брати и сестри. Днеска си прегледах списъка, ние ще се молим и за тия хора. И има много малко хора от хората, за които ние се молим, които са преминали от този свят, но не от COVID. Така, например, Мишо, дете на сестра ми си премина, но не от COVID. И благодари ми на Бога, че толкова много хора, ето ги тук, са живи и здрави. Господ ни опази. Само сестра Цветанка си отиде. За съжаление, Господ да се смири над Николай, Господ да го укрепи, да го пази, да му помага, но не знаем. Таня е много добре. Мой? Таня е много добре. Таня е много добре. Слава на Бога. Много е добре. Слава на Бога. Цветанка? Цветанка вчера премина 5 химиотерапия, чувства се добре. Слава на Бога.
Няма никакви последствия, всеки път изследванията са добър преди химиотерапията и доктора постоянно ги питал проблем на химиотерапия. Как се чувствате, как се чувствате? И тя е добре. Благодаря на Бога и на църквата, че се настъпва за нея, за нуждата й. И това е, каза, когато преминат химиотерапиите, ще дойде да благодари. Ще дойде да прослави Бога. Така. Добре, някой друг да прослави Бога. Благодарим за милостта на Бога, че няма много голям студ до сега. Молим го и занапред да свърши зимата по-меко. В същото време го молим за подходящи условия, за да има хляб, зеленчуци и плодове за сиромаса. Тогава ще има и за нас. Амин. И да има и мир. Друг има ли да предложи нещо? А има нужда. Аз си мисля, че за всичко имаме да благодарим на Господ. За всяко нещо около нас. Така е. За възможността да дойдем, да се съберем, да чуем Слово Божие, да се укрепим малко, така да се насърчим. Аз самия също искам да благодаря, защото така трудности от различен характер. И въпреки това Господ ми дава сили, дори много често се случва по 4-5 часа само почивка в денонощието. Но въпреки това дава сили, издържливост. Само Господ е това, което ни държи. Дори и както си мислим, че сме бодри, здрави и така всяко дишане, всеки един момент, не знаем дали ще има следващ. И аз благодаря на Господа не само за телесното здраве и сили, а и за душевните и духовни сили, които ни дава и ни разкрива истината за много неща. Всяко време, в което ни изглежда изключително трудно и дори ужасно и не знаем какво следва, ако се държим в него, виждаме, че Той ни извежда на спасителен път. Благодарим Ти, Господи, за всичко и най-вече за това, за което не се сещаме. Защото ние някои неща ги виждаме, ама по-голямата част не ги виждаме. Не ги знаем. Въпреки това, Господ ни подкрепя, придържа, благославени, обичани, а ние дано поне с мъничко да му отговорим на тази обич. И там, където каза, искам само да го повторя. Където има кротост, благост, смирение, отзад има любов. Това е причината, това е мотива на благостта и на кротостта и на смирение. Има любов, която е свързана с Господа и от която е, как да кажа, от Божията любов е породена от човека. Поради тая причина има... Така е, да. Където има Божията любов, ти там... Ти го каза, да. Кажи, сестра. И аз също искам да благодаря на Бога за моя син, той имаше тук ветериго. Едно червено ветериго се казваше тази болест, не знам дали точно я казвам така. Но тя се разпространява по цялото тяло, доктора казал. И казва, че няма никакво лекарство, нито пък някакъв меклен. Ние почнахме да се молиме така и благодаря на Бога, тук това изчезна, изобщо няма нищо, беше едно червено, обаче се разпространява по цялото тяло, няма дали се вижда, се знаеше. И така, молихме се, благодаря на Бога. Слава на Бога. Майка ти как е? Също иска. Майка ми е на 96 години. И 6 години, знам, че беше на 8 февруари. Значи никакви лекарства не взима. Само взима един аспирин за разреждане на кръка. Разреждане на кръка. Да, и взима там тези на Doppelherz, витамините, нали, за такива взима само. Но аз искам да се помолите за мене. Аз имам такива някакви нечетири натрапчи мисли, които много ме безпокоят. И то като влезе, просто ми се набива в главата и не мога просто така да съм спокойна. И каква мисъл и какво думи ли са? Независимо някаква мисъл ми дойде и аз почвам, не мога да се освобода от нея, моля се, нали така. Натрапчива мисъл, се казва. Да, мога да се чета Библията, гледам така да изпълнявам нещата. Не, съгрешавам, нали, не мога така, но... А нали имаш мирен договор? Да, имам. Имам.
трябва да се започне бавно от начало. Отричане от всякакви окултни грехове. Оттам идва натрапчивата мисъл. Ти си вършила нещо окултно и оттам си отворила вратичка. Ходила си на гледачка. Да. А? Да. Ходила си, не може да не си ходи. Или отричаш се. Там казваш, отричам се, Господи, съжалявам. Ходила съм при врага и съм отворила вратичка да се махне този демон. Той е дух на натрапчиви мисли. Е така, една мисъл ще ти и ще те върти и да. С тази мисъл цял ден. За една такава сестра като тебе. Да. Нали, аз имам проблеми и аз имах видение за нея, моля се за нея. И виждам, че дявола я слага на едно колело, има такива колела, нали знаете. И каже така колелото и я върти. И я върти ту насам, ту натам. И я питам, какво става с тебе? И ми влезе ми една мисъл в главата и не мога да се отърва от нея. Ето същия случай. Значи, когато ходите на врачка, на гледачка или си играете, студентите, на какво беше там, дето дали си изкарам изпита, дали няма да си изкарам, и гадаете, че дойде един дух, който ще почне да ви открива какво става, да ви помага. Така е започнала тази във Варна. Започнала е да гледа на кафе, на шега. Седат в тлъткарницата, обръща кафе и почва. Ти си това, а тук това, това, това. И изведнъж вика, започнах да познавам. И ми познаваш. Намесват се духове. А веднага са я хванали духовете. И пита, открий ми си да те видя кой си. И казва, виждам, една редица от мъже. От много красив до отвратително грозен. И я пита, в кой образ да ти се представя? Това е дявол, артист. В кой образ искаш да ти се представя? И хората ви, едно кафе, обърни чашата, нищо. Питайте дали е нея, дали е нищо. И той дух и казва, ако не ми служиш, ще убия мъжа ти. И теб ще те побърка. И убива мъжа. От едно обръщане на една чашка. И като говорим по авоните, бягате от тия окултни грехове. Вземете, сега аз го вярвам това, тия хора, които Бог ги изцери миналата година от рак и по-миналата и по-миналата, тя ги изцери, защото вземаха мирния договор и се отрекоха. От сърце се отрекоха. А некои не се отрекоха, а си оставиха некои неща. Да си оставиха го дявола да си ги върти, още да ги върти. Дали? С некои окултни практики. И Бог, аз го вярвам това, а тие сме свидетели. Който от сърце го приеме и го изпълнява, ще бъде изцерен от всякаква болест и от рака. Ще бъде изцерен. Край. Господ ще го изцери. Обаче вземете мирни договори и почвайте. Почвайте. Едно по едно, така и ти, Лидия, взимай мирния договор. Гледала съм на кафе, ходила съм на врачка, ходила съм при Ванга, ако си ходила. Или нещо друго. Отричам се, Господи, но не се така отричам се формално, а със съзнанието, че си изневерила на Бога. Всеки човек, който обръщал чашата, е изневерил на Бога. Нема ли Господ да се молиш на Него, ами ще питаш дявола да ти каже чрез кафето или чрез карта. Един ден толу на лъв хвост, ама една огромна опашка, като се наредили хората. А викам, коса, какво раздават тук, бе? Какво раздават? Абе, нищо не раздават, вика, бе. Една циганка брой, вика, глупаците на София. Как и брой, бе? Гледа им на боб, вика, и гледа им на боб и те им плащат. Тя отива да им гледа на боб. Какви са тия хора? Интелигентни. Дали? Интелигентни. И така, има една бележка, ще я прочетеме. Божия план за изцелението на България. Дин, Илия, Елена, Мария, Плавен,
Степания. Степания. Семейство Митеви, имаме ги, и Спасови ги имаме, Игор, Илиана за покаяни. И целени краката на Пламен и на Мария. За Александър и за Анна, нов дом. Помощ в работата, успешно вземене на изпитите и на двамата. Господ да ги благослови. Да се помолим за Христинка, която е болна от COVID. Абе да не е на Жоро, майка. Как? На Жоро, Христинка. Тя е Христина. Сестра Христина и тя. Не съм, да го питам. Да. Който е дал бележката да кажеш. Тя е слабичка, слаба е, но да не е. Кой дал бележката си? Ако оставил тази бележка? Аз съм оставила. Това е предотчетка моя. Не е на Жоро, майка, защото и тя е Христина. Дали то имена... Ти ще ги прочетеш, прочети ги се. Молитви за Лиана Павлина и една сестра от София възрастни за здраве сила, защита и спасение на домовете. Брат Веско за освобождение лично за него и особено баща му най-вече, възпаление на стомаха, там деменции и други болести и немощи. За здраве сили и спасение. За брат Петър Чакъров за милост, за сестра Христина на брат Жоро. За здраве, за сестра Круша и сестра Петко Добрич. За здраве, сили, защита и спасение на домовете. За брат Здравко от Кюстендил и сестра Фиданка. Той каза, че е по-добре, обаче молитва се казва за сестра Фиданка. За брат Александър, той си представи нуждите. За свещеник Димитре. Здраве, очите му и защита, служение на дома. И сестра Иванка от Гърция, очите и на брат Ради и майка му. Алиоша от Португалия за пълно освобождение и защита. Сестра Галя за здраве и защита дом. За Петко Англия, майка и сестра. За брат Милослав от Германия за здраве и защита. И за сестра Елена от Пловдив, което пишеше миналия път, че рака пак се е върнал. Молете се за мен. Сестра Елена от Пловдив. Нека да ни чуе. Нещо отворила вратичка. Веднага да я затваря. Веднага да я затваря. Ако се е съгласила с лекари да изложат нова диагноза, че никога не е била болна от рак, рака се връща. Искам да ви кажа, сестра Цветанка от Герман, покай цари от рак на стомаха, тя не можеше да стане, вече умираше. Беха казали на мъжа и че остава 2-3 дни живот. Не можеше да мръдне. Отидахме, молихме се. Това е първият човек, когато съм помазал, защото имах сън, нали, Господ излиза от православен храм, одежди на православен, одежди такива, когато служат свещениците и ми казва, помажи я, днеска ще ти извикат преди човек болен от рак, помажи я, за да я изцеля. Отидах и я помазах, първият човек, когато помазах. Щом я помазах, тя стана от леглото, отиде до туалетната, майка й се опули, тя не може, тя увираше и оздравя. И беше здрав 5 години. Ходеше на зъбчето долу в Хаджи Димитър. И след 5 години идват от раковата болница и казват, трябва да подпиши тук едни документи, че ти никога не си била болна от рак. Чувате ли ми добре? Чувате ли ми вие от раковата болница? Никога не е била болна от рак. И тя разписва и на другия ден рака се връща. Защо? Защо разписва? За да може да бъде уличен Петър Велев, че лъжи, че е лъжец. Тя никога не е била болна от рак. Същата история с Савка Шипко. 10 години е жива и здрава. 5 дена от раковата болница са и казали, остават на мъжа й. Генерал Шипков командваше ракетни войски в България по това време. Казват, жената й остават доктор Шипкова и остават 5 дни живот. Тя вече целият и бел дроп е офанат от рак. Тя умира. Отидахме, помолихме се, на петия ден тя отива пеша до раковата болница. Пеша отива и живя 10 години. И на 10-та година ме вика мен и сестра ми да отидеме на гости. Отидахме на гости, почерпи ни по едно кафе и някакъв чекс. И разказва, че лекарите я срещали и казвали, колежке, стават и чудеса. Ти си едно чудо.
лекарите от правителствената болница и казват, че тя е едно чудо. И когато излизаме от дома и на вратата, само че на срещната врата живее Добри Джуров. И те, за да чуе Добри Джуров, ели са и наредили, ще кажа, че никой не си била болна от рак, то Петър Велев да го изкараме, че е лъжец. На вратата казва, впрочем, аз никога не съм била болна от рак. И ние се стъписахме се. Едно говори вътре, на вратата говори друго. Качваме се на асансьора и още на асансьора сестра ми казва, не може двете да бъдат верни. Едното е, че Бог е изцелил от рак, а другото, че никой не е било рак. Едното е лъжа. След два дена се обажда нейната домашна помощница. Брат Петре, молете се за доктор Шипкова, защото рака се върна. Отиваме на Болена Ливада и аз казвам, брате и сестри, да се помолиме за Савка Шипкова, че след 10 години чудесно изцеление от рак на белия дроб, рака отново се е върнал. Сестра ми седеше до стената там. Тя стана, дигна ръка и каза, късно е, с нощи е починала. Късно е! Какво ще направите с тая лъжа? Ще изкарате, че Петър Велев е лъжец, така ли? Или Бог е лъжец? Бог никога, запомнете го, никога няма да свърже името си с лъжа. Няма да позволи на никой човек да бъде свързано името на Бога с лъжа, защото Бог е истина. Той е истината. И не се опитвайте, и не знам дали Елена в Пловдив не е направила тая глупост. И да се е разписала, че никога не е била болна от рак. Никога не е била болна от рак. Внимавайте, нали? Казвам ви, бъдете внимателни. Казвам ви го за ваше добро. Добре, да се изправим и да се молим. Брат Петри, ако може и за мене, и за Анита. Има течност около сърцето, някакъв излив на течност. За тебе и за? Анита. Анита. Течност перикардит около сърцето. Това са последици от ковида. Тахикардия е увеличен пулс. Светла продължава главоболието. Да се молим за Надка. Надето по-добре, сестра Надка обаче не ни язете. Още по-зле, лежи болен, опериран. Така ще се молим и за повече хора. Който не може е болен и не може да си седи. Ние не сме инквизитори тука. Седи си, Мара Пашова. Седнете си, които не могат. Другите останете, които могат. Като се изморите, сядайте. Не се притеснявайте. Господи, стоиме в Твоето присъствие. Ето, прости ми и на мене грешника, че и аз ще седна и ще се моля седнал. Знам, че няма да ми осъдиш, защото сигурно ми пада кръвното. Моля те, Господи, да ни помилваш, да ни простиш, да ни очистиш от всеки грех, да не се разгневяваме поради нечестивите. Господи, особено тия, които лъжат по медиите, едни говорят едно, други точно обратно. И ние се заплитаме, прости ни Господи. Молиме те да опазиш България от война. Молиме те да настане мир в Украина. Молиме те да настане мир в Русия. Молиме те опази Европа от войни, от военни действия. От безумието на безумни човеци горделиви и надменни. И дай на България кротки и мъдри управници. Слава да бъде името ти. Молиме те за нуждите на Божия народ. Смили се над сестра Кристина и освободи от бесовете и цари сестра Розалия. Молиме те за Мариан от Велико Търново и цари го Господи. Молиме те за Стефана, биполярно разстройство, изцели я Исусе. Молиме те за Кънчо, майка му и братята му, изцели го от разширените вени. Молиме те за Ана, болна от Паркинсон,
Молим ти за Тодор, има главоболи и натрапчеви мисли. Молим ти за брат Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Благослови ги и пази ги и помаги им, Господи. Молим ти за Петя и цели коляното и окото й. Молим ти за Мариола, Димитър и Иван и внуците й. Молим ти за Стоян, Натаня и Даниел, който има депресия и за сестра Таня. Молим ти за Василена, за защита. Молим ти за Надежда и Виктор, за детенце. Молим ти за Валерий, за изцерени и освобождени. Молим ти за Наско и Деси в Германия и за детенцето им. Молим ти за Иванка и Ради в Гърция. Изцери очите и стомаха на майката на Ради и освободи я от този демон, който я кара да кълне синовете си. Господи, развържи от този бяд. Молим ти за Валери, дома и чадата му, тримата им синове в Германия. И за снаха им, и за внучето им. Молим ти за Цветан, Лиляна и Цветана, съвършено и царени. Молим ти за Методи и дъщерите му в САЩ. Молим ти за Василка, за изцерение. Молим ти на брат Георги и семейството му в САЩ. Молим ти за Нина, Иван и Кирил, за Хари и децата им. Молим ти за брат Димитре, Танка и Кирил в САЩ. Молим ти за сестра Мария Штурм и децата им в Германия. Молим ти за Никола и Русица, синове, снахи и внуци в Чехия. Молим ти за сестра Хавина, за баща и майка и за баби и за дядо й. Молим ти за сестра ми Ана, за Тодор, внука й и за Кери, съпругата му. Молим ти за сестра Васка и сродници. Милост за сестра Натка от Ловеч, депресирана. Молим ти за сестра Имела, за изцерение на ръцете и краката й. Молим ти за сестра Петя, изцерена щитовидна жлеза. Молим ти за сестра Сарка, изцерия Господи. Милост за сестра Елия, щитовидна жлеза и кашлица. Милост за сестра Динка и Димитър и Божидар. И брати, който слава на Бога е по-добре и вече говори след инсулт. Милост за Росица Ганева и царени на щитовидна жлеза. Милост за сестра Кичка от Хасково. Милост за брат Павел и сестра Теодора. Смили се за брат Павел, Господи, подари му спасително покаяние. Да се отрече от тия източни, лъжливи християни. Милост за Йосиф, изцери го от инсулта. Ето толкова хора ти изцери от инсулт. Изцери Йосиф, Господи. Изцери Хилда, Зелма, Грета и Дора в Израел. Молим ти за сестра Русица, за Йонка и за Ангел. Молим ти за Юлия от Плевен, сестра Юлия от Плевен. Пази я, укрепявай здравето и силите й. Молим ти за сестра Верка. Изцери кръвното налегане и благослови дъщеря и внуците. Молим ти за сестра Сашка, дом и син в Плевен. Милост за сестра Маргарита от Плевен. Молим те за сестра Петка и дъщеря и внуците в Добрич. Молим ти за сестра Здравка. Изцери слуха и зрението и кръста й. Милост за дъщеря Яна и сина й. Жори и семействата им. Милост за сестра Христина и Емилия и родителите на Теменушка и родителите им Теменушка и Николай. Христина и Емилия са болни от шизофрения, две сестрички. Милост за Александър, Евгений, Павлина, Росен. Александър вече благодаримите се е оженил, а останалите Евгений, Павлина, Росен за си намерят съпруги. Молим ти за сестра Цецка, Васил, Иво, Цветелина и чадата им и за Антоанет. Молим ти за сестра Ваня, дъщеря и домове. Милост за Антоанет, Господи, днеска има рожден ден. Помилвай го, благослови го, помагай му, пази го. Господи, чуй молитвите, изпълни желанието на сърцето му.
Милост за брат Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин и дома дъщерин, зетови и внуци на Неделин. Милост за брат Пантелей, за Тевенушка, пълно и царение на духа, душата и тялото. Милост за сина им Христо, пази го от света, да не го всмукне света, Господи. Молим ти за брат Минко и сестра Цветана, домът и чадата й. Молим ти за брат Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела, Кристиян. За и царение на малкия Кристиян. Молим ти за Мария, за Зарко, Емилия, Радослав. Молим ти за сестра Мария, за Тервел и Йорданка. Молим ти за Георги, Теменушка, Петя, Ралица и Павел. Молим ти за Йоанна и Кирил. Молим ти за сестра Цецка и Емил и децата и внуците. Молим ти за Яни от Бургас. Молим ти за брат Николай, за задумяване, Господи. Докосни го и благослови го, утеши го, сега майка му е при Тебе, Господи, помагай му. Молим ти за семейството на брат Мариус и църквата в Горна Оряховица. Милост за Мария, Надежда, Ивана и Лили в Пещера. Милост за Елена и тримата и синове, болни от шизофрения. Милост за брат Методи, майка му, баща му и сестра му. Милост за брат Светлин, за дома и чадата му и за родителите му. Милост за Танас от Стара Загора, шизофрения. Милост за Бойка, дъщерите, зетовете и внуците. Милост за брат Тодор и за дъщеря му. Слава да бъде на името ти. Милост за Снежанка, за сестра Снежана и двете и дъщери. За Зетин и молим те за изцелението на Анелия от дух на страх. Молим те за сестра Добринка, която е на химиотерапия. Милост за сестра Калинка, Господи, и за дъщеря и Славяна. Молим те, Господи, за Калинка. Има проблеми с кръвта. Докосни се за нея, Господи. Там имаше някаква съпротива. Ако има още някоя книга, която държи и мисли, че няма никакво значение, да си очисти библиотеката от всичко това, което те оскърбява, за да я цериш съвършено. Господи, и цери далака на сестра Калинка. Лекарката казала, че има опасност от спукване. Моля те да подействаш, тя се страхува, не иска да отиде на химиотерапия, но да вземе някакво лекарство, с което кръвта да се намари от далака. Ти се докосни до далака на Калинка и цари я, Господи. Милост за брат Димитър от Добрич, милост за Димитър Ярчев и царение. Милост за Любослав, спасение и освобождение от наркотрафикантите, които го преследват. Милост за Стойна, Пламен, Димитринка, Атанас и Димитъра, за спасени и благословени. Милост за Антон, който е в Италия, болки в краката. Милост за Снежина, болки в колената. Милост за Красимир и българите в Австрия. Милост за Борис и българите в Украина. Милост за брат Йордан и българите в Швеция. Молим ти за Калинка Ковачева и българите в Далас. Молим ти за Валя Веселин и българите в САЩ. Милост за Любослав и освобождаване и благословение на руснаците, които са в България. Молим ти за Любослав, освободи го от този лъжлив дух, който го лъже, че е пророчески дух. Развържи го и освободи го, Господи. Благослови майка му и баба му и доведи ги до покаяние. Милост за брат Никола и семействата им в Сингапур. Семейството му в Сингапур. Молим за Янка Христова и българите в Германия. За Иван и Цецка и други българи в Германия. Мария Штор и българите в Хамбург.
Брат Веско за спасение и служение, Божидар за спасение и служение, Соню за вразумяване и целение, сестра Роса, децата и внуците й, благослови ги и пази ги Господи. Молим те за Ели, за работа и за домяване. Молим те за Антонио, Елия и Теодор. Господи, освободи ги от страха от коронавирус. Страх ги да отидат на църква да не се заразат. Молим те и за майката на Антонио Лили. Освободи и Сирия. Милост за Весела, Господи, след операция. Помилва я и Сирия. Милост за Румен, Ваня, Петър, Елмира и сина им. Помилвай ги, пази ги и помагай. Молим те за изцелението на брат Иван. Благослови сестра Райна и семейството и Сашка и българите в Канада. Молим те за Данаил, Таня, децата им и сестра Къна. Молим те за брат Илия, Мариана и Ана в Правец. Молим те за Иван, домата и чадата му. За Емил, дома и чадата му, за Георги, дома и чадата му, за Пламен и внуците, за Рахила и децата и внуците, за Никола, Добринка и семейството им, за Велислава, психично разстройство според съпругата и омагьосана, за Мария от Димитровград и целение на сърцето, разширени вери и болки в очите. Молим те за Кеман Александър, 3-годишно дете, внук на брат Димитър, не говори в САЩ. Молим те за Ганка, проблем с щитовидната жлеза. Молим те за Паришка от Видин, за защита след изцелението от рак. Молим те за брат Виктор, дома и чадата му в Видин. Молим те за сестра Мария от Мексико, физическо, за духовно и физическо изцеление. Милост за Виолета, за дома и родствениците й, за Стефка, за съпруга и децата й. Милост за Бойка Колева, за изцеление, благословение и за работа. Молим те за сестра Цветелина и майка и Валентина. Молим те за сестра Богина и за изцеление на дъщеря Александра. Милост за брат Йордан. И царея на краката му, благослови съпругата му и двете му дъщери. Милост за Иван и Пепа и децата им. Милост за Илия, Вяра, Ала и Стефан. Милост за Томи, Теодор, Самуил и Вяра. Милост за Фития, Симеон, децата и внуците им. Милост за Димитър, за Султана, децата и внуците им. Милост за Тодор Мачканов и семейството му. Милост за свещеник Стефан и родствениците му. Милост за брат Петър и сестра Милка и синовете им. Милост за брат Иван от Чурек и семейството му, за Георги, за изцеление от депресията. Милост за сестра Цонка, за Иво, Иванка, Петър и Слави. Милост за Галя, дъщери, зетове и внуци. Милост за брат Петър и майка му Магдалена. Милост за сестра Христина и брат Георги. Господи, изцели сестра Христина от немощта й. Молим ти за сестра Иванка от Етрополе. Милост за сестра Иванка и брат Ради в Гърция за изцеление и спасение. Милост за децата и внуците на брат Димитър Количев. Милост за брат Цветан за работа и спасение на Лиляна и Цветана. Милост за Снежинка и Онита и брат Петко, майката и сестрата на брат Петко, за изцеление и на тримата. Милост за брат Христо и децата му, брат Панчо и семейството, сестра Маргарита и дъщеря й, Ана, за здравословно, за здраве и спасение. Брат Колио, съпругата му и петте му синове. Милост за Яков, Георги, Светозар, Надежда, Херар, Християн, Мартин, Деян, Росен, Ясен, Евгений. За благословение с подходящи съпруги. Алилуя!
Мило за Евангелия, болезнен херпес, остопороза и бесъни. Мило за Левчо от Благоевград. Мило за брат Леонид и църквата в град Орша. Мило за Алексей за пълно изцеление. Мило за Тодор в Испания. Мило за Децислава от Червен бряг, депресия, бесъние. За Бобо, храносмилателната система. Мило за брата Спарух, за защита от магиосници. Майка му, за съжаление, не, майката на Десислава, за съжаление, се занимава с магиосничество. Мило за сестра Емилия, дома, децата и внуците. Мило за Радостинка, дома и чадата. Мило за сестра Северина, за Калуян и Георги. Мило за Никола, 12 годишно дете от детска церебрална парализа. За майка му Мадлена и баща му Николай и сестра Десислава. Мило за Мариана, нездраща и баба й. Мило за Теодора, нездраща и майка й. Мило за брат Кирчо, нездращ. Мило за Милена, паник атака от Казанлък. Мило за Петрана, изкривен гръбнак, честоп и перде на очите. Мило за сестра Иоанна, има бучки на гърдите. Милост Господи за Твой народ. Благодарим Ти, че всички тия хора, Господи, само цецка си отиде от този свят от коронавирус и Ти ги опази. Има още един списък, да видим дали не съм го загубил. Смири се, Господи, и помилвай и следните брати и сестри. Красен от Шумен, рак на кожата, Явор от САЩ и семейството му. Смири се на сина му Филип, има проблеми, това момче на около 10 години, има нещо демонично натоварване. Смъври това демон, освободи го, Господи, ако има някаква окултна игра или нещо друго, в което той се промъква. Благослови другия му син Еди, дъщеря му Лина и съпругата му Ени. Милост за сестра Галина и семейството й. Милост за Александър, брат на сестра Джинка. Благодаря, че го изцери от инсулта, че може да се движи, че може вече и да говори. Молим Ти за брат Мартин. Господи, вразуми майка му и баща му, вразуми го Мартин, че не може да угоди на Бога, докато не се кръсти. Той не е в мир с Бога. Развърши, Господи, го, Господи. Молим Ти за весела, за пълно и царение след операцията. Молим Ти за Жулиета и цари гърба и кръста й. Молим Ти за Сена и цари очите й. Молим Ти за Илия и цари простатата му жлеза. Милост за брат Веско. Милост за Ели Димова и цари от епилепсия. Милост за Мария, съвършено и царени утвърждаване във вярата. Милост за семейство Митеви, Спасови, Димови, за покаяни и спасени. Милост за Александър, за нов дом, за Игор, покаяни и спасени. Защита на Мария. Златомир. Елена. Господи, ето има Елена, има проблем нещо. Върнал се е това демон. Подари и дай спасително покаяни. Опази Мария, Калинка, голямата бойка, Елена от Димитровград, Димитър, Мария от София,
Силвия, помилвай ги и защити ги след ти царението и Матрак. Лили, след ти царението защити и опазия. Благослови Лора и Елена. Благослови Гергин, Господи, моля ти, цари гръбнача му стълб и цари краката му, костите му, ставите му. Господи, помилвай го и махни тая смрад в дома му. Той е демон, който го атакува. Ако това е от магьосници или се прави обичнено от съседите, Господи, яви им се страшен. Да не вършат тия гнусоти, но да се свестат и да се опомнат и върни магиите на главите им. Отново те молим за Снежанка и Анита, а и за брат Петко в Англия и цари ги и помилвай ги, Господи. Молим и ти за Екатерина и майка и Диана с здравословни проблеми. Молим и ти за възстановяването на брат Цецо, пълно духовно и физическо възстановление след и царение от COVID. Молим и ти за Виолета, за пълно покаяние. Молим и ти за Милка, 50 годишна. Духовно обладана, смили се над нея. Милост за Фиданка, Господи и цария, много отпаднала духом след операцията. Милост за Теодора, Мариана и Хирчо, молих ми се, моли ми ти за Мирослава в Германия и цари го и помилвай го, Господи. Моли ми ти за Иван, съпруга на наша сестра, благодари ми ти, че го освободи от алкохола, но сега го приличи към себе си и помогни му да повярва, за да се спаси душата му. Освободи Стоянка от силното главоболие. Освободи Теменушка от депресията, смири се на Темили и Лора. Милост за Поля от Холандия, признаци на рак в стомаха. Молим и ти за брат Данаил от Варна, за брат Георги, освободи го от цигарите, от депресията, за брат Георги, който е в Финландия, за сестра Райна с много силни болки в кръста и краката. Господи и цария, моля те, помогни да потърси лекар, доколкото някой каза, че има някаква миома, да потърси лекар. Молим и ти за брат Венци от Англия. Господи, ти го развърза и го освободи от бесовете, а майка му, Силвия и баща му, Аспарух, не разбират това и не приемат християнската вяра. Помогни им да се смират и да познаят истината. Молим ти за Тонка от Бургас и нейното семейство, имат здравословни проблеми. Милост за сестра Блага от Свищов, има диабет и ампутиран крак. Милост за сестра Мара Пашова за пълно и съвършено и царение. Милост за Елия за и царение от много порита кашлица. Молим ти за Норчето, за пълно и съвършено и царени и за роднините й. Милост за Тошко, баща е опериран за бързо възстановяване и да няма болки след операцията. Молим и ти за сестра Надежда да се махне на стипката и кашлицата, по-добре е, благодарим и ти, но те молим и за нейния зет Данил, който е в окаяно състояние, оперирани и е много тежко болен. Подари му спасително покаяние. Амин. Да приеме мирният договор, за да бъде и царен. Милост за сестра Светла продължава с главоболието да бъде и царена от главоболието. Милост за Христинка, пълна от COVID. Дух на COVID напусти тялото, духа и душата на сестра Христинка. Милост, Господи, за България. Амин, Господи. Опази България от война. Амин. Опази България от природни бестия, земетърси, урагани. Амин. Опази България, Господи,
от вътрешни между особици и брадови и тия наши управници да се избират и да се опомнят. Милост за Дин, Илиян, Елена, Мариана, Пламен, Стефания, семейство Митеви, Спасови, Игор, Илиана, за покаяни и целение на краката на Пламен и на Мария, а за Александър и за Ана, нов дом, помощ в работата и успешно взимане на изпитите. И сега всички заедно да направим отричането. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра! Идвам при Теб с вяра! Че Ти си Божият Син! Че Ти си Божият Син! Умрял за греховете на целия свят! Умрял за греховете на целия свят! И за моите грехове! И за моите грехове! Съжалявам за всичко, което съгреших! Съжалявам за всичко, което съгреших! С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Господи, аз от сърце прощавам. Господи, аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са ме оскърбявали. Които са ме оскърбявали. Наранявали. Наранявали. Презирали. Презирали. Одумвали. Одумвали. И какъвто и грях да се извършили срещу мен. И какъвто и грях да се извършили срещу мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Аз обичам и почитам. Аз обичам и почитам. Моите родители. Моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. И не ги одобрявам. И не ги одобрявам. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, моля Те, унищожи проклятието, моля Те, унищожи проклятието, и замени го с благословение, и замени го с благословение, защото Ти като увисна на дървото на кръста, защото Ти като увисна на дървото на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, Господи. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Заклевания. Заклевания. Прокоби. Прокоби. Магьосничество. Магьосничество. И други сатарински дела. И други сатарински дела. Разруши ги, Господи! Разруши ги, Господи! И ги върни на главите на магьосниците! И ги върни на главите на магьосниците! Защото е писано за Теб! Защото е писано за Теб! Че като дойде Син Божий, че като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола! Ще разруши делата на дявола! Дойди, Сине Божий! Дойди, Сине Божий! И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в България. И разруши делата на дявола в България. И разруши делата на дявола в Украина. И разруши делата на дявола в Украина. Алилуя! Алилуя! Аз се отричам от дявола. Аз се отричам от дявола. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от всичките им служители. Отричам се от всичките им служители. От всичката им гордост. От всичката им гордост. И от всичките им лъжи. И от всичките им лъжи. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая
ништо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с твоите свети. И с твоите свети. И за това те приемам. И за това те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. И те моля. И те моля. Освободи ме от всяко демонично влияние. Освободи ме от всяко демонично влияние. Приемам те за мой личен Господ и Спасител. Приемам те за мой личен Господ и Спасител. И те моля, спаси душата ми. И те моля, спаси душата ми. И те приемам за мой личен универсален лекар. И те приемам за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. И цари душата ми и тялото ми. И цари душата и тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Поклон на името ти, Свята Тройце. Отец, Син и Светия Дух. Отец, Син и Светия Дух. Амин. Амин. Така може да седнеме. Ако е имало някакво откровение, казвам. Когато започна молитвата там с лъжите от медиите, и чувам, не ги слушайте. Така, ясно и точно. Покойния Цветков казваше, абе, като види, че те лъжат по медията, изключи ме, преключи канала или го изключи. Не трябва да пускаме. Абе, защо лъжите ви? Нека му викаме, защо лъжите ви? Наредено ни е да излъжем. Наредено ни е да излъжем. Не се нервирайте, като видите, че някой лъжи там. Един мой братовчет, не сина му, беше на 5 или 6 години. И по това време, след новините, имаше едно предаване, казваше нашия коментар. Идват новините и след новините идва коментар на новините. Много беше интересно по време на комунизма, да не би някой, като гледа новините, да се заблуди. Трябва да го насочат. И това дете беше на 6 години и идваше дома у нас. И минаха новините, ние гледахме новините и той вика на баща ми. Дядо Иване, какво ли обчу? И изгони го той от телевизията. Защо? Защото лъжи ви. Това дете на 6 години разбра, че он е там лъжи. И баща ми изключи телевизор. Не разбираш ли, че лъжи ви? Спомена управниците в началото, ги спомена за кротки управници, майка, значи. Кротки и мъдри управници. Да ни подари кротки и мъдри управници. Да не се карат и да не се пият. Защото народа гледа. На брат Цецо бех му на гости и питам баща му. Гледаш ли какво става в народ събран? Как да гледам, брат Петър? Как да гледам, когато българи плюват срещу българи ви? Абе, това ли са най-интелигентните хора на България? Абе, не могат ли да се разберат като човеци? Да седат и да се разберат и да не се излагат, едни и други се плюват. Да, за тях още си иска стар Господен и милост към сиромасите. Кротки, мъдри, плюс стар Господен и милост към сиромасите. Имат страх от Бога. Тъй като имат страх от Бога. Тогава ще има и вероучение, ще има и правосъдие. Всичко ще има. И сестра Калинка с проблеми с кръвта да се пази от света. С нея си пишем по-малко, аз се усещам от нея някои работи. А тук има друга нещо почта да кажа. Друг има ли? Първото видение, което беше от първата молитва, когато молихме за мира в Украина. Мира в Украина, като се молихме, чувам химна
Мисля, че е стар химн на Съветския съюз, но може и да са си го запазили, не знам. Да, възстановяване на Съветския съюз. Не, не, не да възстановя, просто го чувам. Не знам дали е същия. Чувам хим, да хим некъв, който... Може да е някакъв друг метод, не е български хим. Не е български. Не. Съветския... Страна огромна. Аз си го спомням, когато имаше състезания, го свиреха този хим. Спортни състезания. Значи е химна на Русия. Възможно. Но не, но не е за възстановяване на Съветския съюз. Не се казва такова нещо. Нищо не. Значи сестра Иванка се моли за нея няколко пъти. Виждам един черен бик от тия, които участват в бикоборските битки и тича по арената. Кални децата си. Какво е това? Какво е това? Това е демон в нея. Тя не го иска, в нея има демон, който ги кълне. За Павел се моли. Значи виждам един от големите танкове и гръмна. За кой това? За Павел. Да, Павел, който... Да, Павел и Теодора. И виждам един танк, който гръмна. Те ще има някакво съобщение. Така за... Промяна ще има при Павел. Така. За сестра Здравка. Един военен оркестър свири. В парадни униформи маршируват и свират. За Николай, аз и във вторник имах едно видение. Новата му кола, обаче понеже е много мощна явно, виждам предната част на колата във вид на акула от сотворена уста. Щото... Да внимава да не направи някоя поразия. Да схруска някой човек. Не толкова да схруска, колкото тая кола е невъзможна за поддръжка. Просто тя харчи толкова бензин, че това е като камион направо. Ей, Господ да го дава. Мъдрост да събира пари за бензин. Ама това само като пипнеш гъста, знаеш какво става? А, не знам. И нямам намерение да пипам гъста на такава. Не, не с ръка, а с крак. С крак. За Антонио и семейството му, които се страхуват от... Кой? Антонио, Елия и Теодор. Теодор. Виждам една детска играчка, локомотив. Черен локомотив, парен. Не се движи, просто седи така. Еми, не знам, не мога да го изтълкувам, ако някой от вас се сеща. Силата им, мощта им, вярата е малко като играчка, не е истинска. Има детска вяра. Мощта във вярата им не е такава мощ, каквато трябва да бъде. Нямат сила. Играчка. Нямат сила. Ето, вижте, тук прочетах към, не знам, 200 душеница, колко са. Живи и здрави са хората. Господ ни пази. Ето, тук е единственият човек, само Цецка си отиде. Ние не знаме защо си отиде. Нали? Но ние знаем, че той, който от нас си отиде, отива при Бога. Отива при Бога. Това ли е Панчо? Не, има още. За Цецка, която си отиде, виждам един светъл гълъб. Просто седи така. Сякаш някой го държи, ама той гледа само така. Святия Дух е, тя е отнесъл в това на отца ви. Има много обиталища. И ако не беше така, щях да ви кажа, отивам да ви приготвя място и ще дойде и ще ви взема да бъдете там, където съм аз. Това е съседска. Има много обиталища. И за кои говори той? На християните. За тия, които вярваме в него. Християните не умират. Те си почиват.
Те си почиват от трудовете. Отиват там, където е Исус, за да гледаме славата. За семейството на брат Йордан. Един свещеник виждам, черно-расо. За търсещите съпруги. Виждам една морава и на моравата 5-6 двойки младоженци танцуват. Не, значи ще е, е, само да има повече сватби. За семейството на брат Георги, Северина и Калоян. Виждам ги да се возят в бял файтон. Само че не виждам конете, но се вижда, че в файтона върви. Седнали са и се върват. За Мартин, за кръщение. Значи виждам влакчето на ужасите, ролър костъра, който е нещо страшно. Има го по увеселителните паркове. Това е на 39 години и си играе на детище. За Гергин, ами изповед по мирния договор. Постепенно, т.е. сериозна изповед, Гергин. Къде отиде Гергин? Отиде ли? Отиде ли? Защото обикновено тая миризма, която идва, ако я изчистиш с нещо, тя изчезва, а пък щом продължава. Ако е мил и чистил... Абе може и да му правят отдолу да му пускат нещо. Ми е възможно, всичко е възможно. Горко на родителите, които мразят вярата на сина си. Господи, молиме те за всичките тия дрехи, те са донесени тук с вяра. Аз съм свидетел на брат Йордан от Якорода, който беше болен от рак на белия дроб. Молихме се на една дрешка, жена му занесе дрехата и рака изчезна. Изписаха го от раковата болница и той отиде в Якорода и ходеше по гората и се чеше дърва. Господи, това правиш ти, не дрехата, не ние, а ти, чрез своя дух. И затова те молим. Освети тези дрехи. Амин. Душе святи, нека твоят дух да проникне през тези дрехи. И когато бъдат поставени върху телата на болните, моля те да ги посетиш и да ги изпълниш. От тебето им до пръстите на краката и до петите им. Да мине твоята сила. Амин. И да изцери всяка болест. Амин. И всяка немощ. Амин. Всички болестни, зли и нечисти духове, когато тези дрехи бъдат поставени в телата на болните, напустете телата им. Амин. Напустете душите им. Амин. Напустете духовете им. Амин. Напустете душите им. Амин. И домовете им. Амин. В името на Исус. Амин. Амин. Значи още две има за България, молитва за защита, да се обяви молебен. И Александър, това детенце, което е с неговори, виждам една лъскава камбанка, обикновено някога пред домовете или на пожарните на времето са слагали една лъскава камбанка и като минават звъни, обаче тази не звъни. Интересно е за някакви деца, които не говореха и родителите им заминаха за Холандия и там проговориха на английски. Защото учителите са учителки холандки, които говорят на английски и тия деца проговориха. Разбира се, ние се молихме за тях, така че... Зато говореше за медиите там и лъжите. Да? От мини такива паразити, плоски, с мукала се видя. Какво е това? Паразити, такива, паразити. Подобни на пиявица. Пиявицата е тъмна, а това е розово с така, да, подобно на тени. Да. Като гледате медиите, Дейвид Улкерсън казва, че оттам, от медиите, в домовете ви ще пристигнат
много неканени демони от медиите. Какво се получава? Гледаш телевизията и виждаш, че той, който говори, лъжи. Обаче той лъжи така, че ти да разбереш, че лъжи. Той не лъжи така, че да не разбереш, да му повярваш. А той те лъжи така, че да разбереш, че те лъжи, за да те ядоса. И ти се нервираш. Абе, как май това говори глупости, това лъжи? Но то това е задача. То това е задачата да ти ограби мира. Задачата е да ти ограби мира. И някой каже нещо още по-остро. А, право, е това, добре го каза. Добре го каза. Ние трябва да се слушваме в какво? Тук. В истината. В Евангелието, в Библията, тук да се слушаме. Ако казал той, ако казал оня, след време ще се разбере. Какво пише тук Библията? Няма скришно, което да не стане явно. Има ли? Няма. Няма тайно, което да не стане явно. Няма скришно, което да не бъде разкрито. Абсолютно всичко ще бъде разкрито. Всяко лъжа ще излезе наяво. Ще си излезе нея. И това е, което искам да повторя, нали? Това, което може да мнозина да ни вълнува. Това, което Господ казва. Моя мир ви остава. Да се не смущава сърцето. Търсете мира с всички човеци, доколкото зависи от вас. Търсете мира. Какво казаха ангелите? Мир на земята. Мир, не война. И сега, моля ви се, продължавайте да се молите във вашите молитви, за да не влезат тия бацили в душите ви. Господи, мир в Украина. Мир в Русия. Бях и в Украина. Не мога да забравя тия случай. Седнах да вечера в един ресторант. Дойдоха две момчета и казаха, може ли да седнем на вашата маса. Нали, аз, когато ме питат, винаги отговарям, масата не е моя, тя не е ресторанта. Обаче им отговарям на български и те като, а вие грузини сте, и сте викам, не, българи. Българи! А, та вечер сте ни на гости. Ба, какви гости бе, аз съм тук порал. Не. Качиха ме, оказаха, че това са две таксиметрови момчета и двамата са таксиметрови шофьори и влизат да вечерят. Качвай се на колата. И аз се качих и после ми питат, абе, моята закара да те фърлят в Черно море, я те отдават. Викам, няма да ми отдават, бе, то си личи, бе, човек, бе. То си личи, кои са злобници. Отиват пред блока и почват на звънците. Дрън, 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 дрън. И отгоре хората надни. Що е случило? Имаме гости от България. И те, ура, вика там. Отиваме в техния апартамент, отвориха, а то беше 12 часа през нощта. Имаха деца на по 5-6 деца, такива годишни. Ставай, имаме гости от България, ставай. Дигнаха ги, те се разтърчаха из апартамента. Всеки носи по нещичко, носи по нещо и слагат на масата. Всеки носи от етажите и се събраха около мене, като некво чудовище, там и като плаши. И почнаха да пеят. Донесаха балалайки и хармони, почнаха да свират, да играят, научили и български песни, иска да дойдат в България. Е, това иска Господ, бе. Това аз не мога да го забравя от тия момчета, бе. И сега тия момченца, те вече са старци сигурно, това е 65-та година, и техните дечица са станали мъже да бъдат убити. Е, как да го приемат това? Че тия момченца са станали фашисти. Фашисти ли са? Националисти и фашисти. Нито казаха, че са украинци, нито казаха, че са нещо много важни. Е, това е останало в моята глава. Това е останало в моята глава. Спомените ми, от тия спомени, които съм ги изживял, хората, които ми се обаждат от... какъв беше... По
скайпа ми се обажда, по телефона ми се обажда. Брат Петре, гледаме ви в Украина, Бог да ви благослови. Ние сме българи, живееме в Украина, Бог да ви благослови. Бог да ви, какво да правим ние сега? Ми ще се молим и за тия хора. Те гинат там, стрелят по децата им. Ще се молим, не го одобрявам, не одобрявам войната. Войната е простотия, добре го е казал Горбачов. Войната е безумие. Това е войната, безумие. И сега ще наказват журналистите, които са включили, той е Горбачов. Ще ги наказват, специално се събира Народното събрание думата да вземе решение, защо са познали тия изказвания по руската телевизия. Защото по нашата нямаше да ги пуснат. По нашата телевизия това нямаше да ги пуснат. Има решение, Панчо, казаха хората, казаха, че се е събирала думата, Народното събрание и са решили. Жорстки е наказание, твърди наказание за ония, които правят реклама на хората, които осъждат действията на руската армия и на руското правителство. Твърди наказание, но там се надигат хора, които слава на Бога. Слава на Бога, Бог да благослови тия деца от едно училище, излезнали са всички деца и са носили украинско знаме по улиците на Москва. На Москва, виждате ли какво става? Защото те се съблуждаваха и си мислеха, като отидат там войските и украинците, хоп, девочките ще посрещат войниците и ще казват здравствуйте, братушки. Но не се получи така. Не се получи. Господ да им е на помощ, Господ да ги вразуми, да спрат, да не гинат хора, защото всеки ден и тая нощ, и нощеска, и до вечера ще има убити и ще се пролива кръв. И тая кръв вика към Бога, вика към Бога за отмъщение. И Библията говори, ръка, която пролее кръв, и нейната ще се пролее. И нейната ще се пролее. Още 6 глава в Битие. Още 6 глава Господ говори. И Исус казва, мир ви остава, моя мир ви давам, да не се смущава душата ви, който откарва в плен, откровени, който убива сам, ще бъде убит, който ръка, която пролива кръв и нейната кръв ще се проле, който откарва в плен, сам в плен ще отиде. Сам в плен ще отиде. Нека го запомнят тия, които воюват и пленяват. Нека се изправим. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него не ще умре. Аз съм живият хляб, слязъл от небето. Който яде от този хляб, ще живее вовеки. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен. И аз ще го възкреса в последния ден, защото плътта ми е наистина храна и кръвта ми е наистина питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене и аз в него. Както мене е пратил живия Отец и аз живея чрез Отца, тъй който мене яде, ще живее чрез мене. Йоанна 6, 47-57. Чашата на благословението, която благославяме, не е ли общение с кръвта Христова? Хлябът, който ломим, не е ли общение с тялото Христово? Защото един хляб, едно тяло сме ние, многото, понеже всички се причистяваме от един хляб. Първо Коринтяните 10, 16, 17 и после ще четем, когато ядяха. Брат
Тодоре, моли се. Господи Боже, молим Те да ни простиш всички грехове. Амин. Ние идваме при Тебе с желанието да се очистим, Господи. Защото Ти си пътят, истината и живота. И Ти ни даваш чистота и светлина, Боже. Искаме да се докоснем до Теб. Предложил си ни своето тяло и своята кръв, Господи. И страда толкова много за всички нас. Някои може да не са смятали, че Ти трябва да пострадаш. Но не са Те разбирали, не са разбирали Твоята любов, Господи, в която си показвал, че всичко си готов да дадеш и живота си, само да освободим ние от грехове, да се замислим и да Те обичаме, Господи. И ето, с нашата немощ идваме при Тебе, Господи Боже, Амин. Да ни простиш греховете и болни и неволни, които имаме, които извършихме от най-малки деца до сега, до този момент. Молим Те, Господи, как да пристъпим към Тебе, носейки грехове върху гърбовете си. Затова Те молим за прошка, Господи. И Те молим, да, защото Ти си милостив, ние вярваме, че Твоята милост е безгранична. И призоваваме Те да ни подкрепиш и в желанието да се отречем от греховете си, както току-що го изрекохме, но искрено дълбоко в сърцата си да наистина да ги оставим тия грехове. И другите, за които не се сещаме в момента, но Ти можеш да ни подсетиш, ако ние искрено желаем да се освободим от тях. Молим Те, Господи, освободи ни от греховете. Освободи ни да бъдем наистина свободни. Защото Ти си този, който дава истинска свобода, Боже. Молим Те, Господи Боже, прости ни. Прости за думите, които сме изричали не е отговорно, а в гняв или в други чувства завладяни. Защото в чувствата се проявява врага на човешкото спасение, дявола. Молим Те, Господи, направи ни безстрастни. Освободи ни от тези страсти, които ни се внушават непрекъснато от враговете. И да бъдем свободни, Боже. Искаме да Ти благодарим за толкова много неща, които си извършил за нас. Но ето това, което искаме сега да извършим, се нарича Евхаристия. Благодарност. И ние искаме да се съединим с Теб от обич, Господи. Искаме да уподобим Твоята чудна обич, която е към нас. Защото има ли друга обич така, която се раздава, която самия себе си някой раздава, за да ни очисти и да ни спаси. Няма така обич, Господи Боже. Благодарим Ти за тая обич. И ние, дай ни сили и дай ни искрени сърца да уподобим Твоята обич, Боже. И към Теб, и към нашите брати и сестри. А даже и към враговете, Боже. Амин. Благодарим Те за всичко. Амин. Молим Те, дай ни сили да приемем Твоето тяло и Твоята кръв с искрената вяра, Амин. Че точно тях приемаме, Боже, и нищо друго. Амин. Не подобие, не символи, а Твоето тяло и Твоята кръв, Боже. Благодарим Ти за всичко. Помилуй ни, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост и изгледи беззаконията ни. Много пъти ни умия от нашето беззаконие, чисти от моя грех. Защото беззаконието си съзнавам и моя грех е винаги пред мене. Пред теб, бедничек, съгреших и лошо пред Твоите очи извърших. Тъй, че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми.
А ти обикна истината в сърцето ми, вътре в мен, яви мъдростта си. Пораси ме с исоп и ще бъда чист. Уми ме и ще бъда по-белка. Дай ми да чуя радост и веселие. И ще се зарадват костите от теб съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мен, Боже, и правия дух обнови вътре в мен. Не ме отхвърли от лицето си и светия твой дух не отнимай от мен. Върни ми радостта на твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконите ще науча на твоите. Нечестивите към теб ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже. Амин. Боже на моето спасение. Алилуя. Господи Боже, прости ми, че се разсейвам и не мога да изрека този хим, който толкова дълго съм го изричал. Боже, прости ми. Но ето моите брати и сестри са тук и те молим заедно, Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих ти дал, но към все съжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце е съкрушено и смирено, Боже, ти не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион, по Твоето благоволение. Въздигни стените Иерусалимски, тогава ще бъдат угодни жертви на правда и на хвала. Въздигни, Господи, Твоят свят образ във всеки един от нас. И всеки един от нас да се уподоби на Теб, Господи Боже. Благодарим Ти за всичко, Боже. Така, може за седни ме. Защото един хляб, едно тяло сме, ние, многото, понеже всички се причестяваме от един хляб. В много евангелски църкви съм чувал, когато се обслужва Господната трапеза, че това не е причастие. А Библията казва, че е. Че е причастие. Когато ние ядем от един хляб, който аз вярвам, че е Христовото тяло, защото Исус не може да лъже, Той казва, който не яде моето тяло, нема дял с мене. А който яде моето тяло и пие моята кръв, аз ще го възкреса в съдния ден. И аз лично се надявам да бъда възкресен в съдния ден, защото пристъпвам и ям от Христовото тяло и пия от Христовата кръв. Може през цялата тая седмица лукавият да е идвал и да ви е спъвал и да ви е принудил да съгрешавате, да негодувате, да сгрешите и като дойдете тук да кажете, аз не съм достоен. Неговата задача е, запомнете, да не участвате. Това е крайната задача на дявол. Да не участвате, да искате да станете много святи, много чисти, много велики и тогава да пристъпите към какво трябва да направим. Редно е да измием и тялото си чиста вода. Може да постим един или два или три дни. Може да не постим. Може сутринта да сте яли. Може да сте пили, защото на мене са ми казвали, казвам, сутринта вземах лекарство и пих чаша, пих малко вода. Не може. Не може. Аз обаче ми казвам, може. Може. Защо? Защото пише тук, че а след вечерята Исус взема хляба, разчупи и каза, те беха се навечерали. Бог не държи на това. Не може, че много ще станем святи и чисти, ако сме пили една чаша студена вода. Или сме пили едно кафе, или на мене тук ми падна кърното и видях, че се пинах малко кола. Пада ми кърното под 100 и какво да правя? Ще пина едно кафе и Господ ще ме убие и ще кажа, ти ли бе, ти пи една глътка кола, къде си тръгнал?
и знам, че Той ще ми приеме. И ще ми приеме. Редно е да се пазим и да не пиеме от бесовската чаша. Това, което казахме с сестрата, нали, че има проблеми. Тия проблеми идват, когато ние отидем на гледачка, на врачка, на астролог, на окултист, на еретик, на който да приемем някакво лъжливо учение и да приемем неговия дух. И когато взимаме Христовия дух, в нас почва война. В нашето сърце става територия на духовна война. И какво трябва да направим? Трябва да изповядаме тия грехове. Да го запомним, че това са много сериозни грехове. Ама много сериозни. Гледане на карти, на кафе, на поп, на каквото и ще да е. Гадани, врачува, при врачки, при приведачки, при ходжи. Нямаме работа. Не че ходжите се молят на Аллах. Обаче голема част от ходжите са магиоси. За съжаление, ние сме свидетели, брат Димчо, срещнахме един свещеник в Орландо си, който заяви пред нас, че е магиосник. Той си призна, че е магиосник. Няколко дни след нашия разговор, нали, аз му цитирах Турзаконие 28 глава, знаете какво пише? Да не се намира такъв, който 18-10 мази. Предсказва, гадател, вражат, който пита мъртвите, магиосни. Защото всеки, който прави това, е гнусен пред лицето на Господа твоя Бог. И той, нямаш право да го цитираш. Кой ти е дал право да го цитираш? Не го цитираш правилно. Правилно, неправилно, аз те предупреждавам. Щом правил, ти си свещеник. И вместо да говориш на хората да не се занимаваш, а ти се занимаваш. Ти не си никой, ти няма да ме съдиш. Кой си ти да ме съдиш? Аз съм свещеник. Говорихме и скоро след това неговата дъщеря е казала на Димчо, че той е починал. Имах ли право да покажа? Задължен съм, да разберете. Свети Кирил Йерусалимски се казва, ако някой мирянин знае, че свещеникът се занимава с магиосничество и не го изобличи, той става негов съучастник. Той става негов съучастник. А някой знае, че пастирът проповядва, че Дева Марила родила още 5 дъщери и 4 синове и не го изобличава. И той говори, и не го, ти ставаш негов съучастник. Ето какво, с какво грешим пред Бога. А не с това дали ще пием кафе или кола. Това няма да ни провали пред Бога. Но ако се съгласявам, казвам, даде, може и така да е. Може и така да е, когато има Слово Божие. Когато има Слово Божие. И затова казвам, не знам как става, но го вярвам. Не знам как водата в Кана Галилейска е станала на вино, но вярвам, че е вино. Не е вино и не съм съгласен с ония пастири, които казват, че е било на гроздов сок или на нещо като оранжада. Нали, това е лъжа. Истината, че го е направил на вино. Това е истина. Не знам как Бог е направил кръвта на Адам. Ама знам, че я е направил. Той я е направил. И затова не знам как негова това вино ще стане на кръв Христова, когато го пие в мене, защото го вярвам, но вярвам, че става. И така, тая Христова кръв ме прави негов брат. Ние с него ставаме едно. Той е нашия по-голям брат. И той ще ни заведе при отца, при негови отец, и при казва отивам при мой отец и при вашия отец. Вашия отец. Не се гледайте на Бога като някой, който ви дебне да ви удари, че нещо грешите. Че грешите. Един американец имаше, проповядаше там в младост и казва, брат Петре, ти си писал, че имало смърти и несмъртни грехове. Аз мисля, че абсолютно всички грехове са смъртни. Всеки грех е грех за смърт.
Вика, може ли ти задам един въпрос? Кажи, имаш ли деца? Имам син на 6 години. Ако синът ти открадне една тъпка, види там една дъвка на улицата и открадне, ще го съдиш ли на смърт? Е, чак, вика, па за една дъвка. Е, добре да е, да открадне нещо повече детето ти, ще го съдиш ли на смърт? Е, той ми е син. Е, ми. Моя отец не беше, е моя съща. И аз няма да извърша това, което сърцето ми не го дава, да похуля моя Бог. Напротив, когато чуя, че някой хули моя Бог, аз качам. Той все едно хули баща ми и майка. И затова ми е било, аз съм изобличен, казвам ви и на вас, на сън, сънувах Господ Исус Христос, че дойде при мен и баща ми, ние сте ми на синура на една нива. Па на баща ми за яката тук и му казва, когато безчестят вашите майки и към мен се връщат, вие скачате да се видите, нали? А когато безчестят моята майка, вие защо мълчите? Християни, когато от амбона се безчести майката на Исус, защо мълчите? За да има мир в църквата. Ама, ереста се промъква между нас. Ереста се промъква между нас. И затова, сега, брати и сестри, аз вярвам, вярвайте и вие, че като пиеме това вино, ние пиеме Христовата кръв. Амин. Вярвам, че тя идва в сърцето ви. И аз казвам, и вие кажете, ето сърцето ми, това вино е кръвта на Исус. То ще мине по моите вени и артерии, ще мине през сърцето ми. Господи, измий сърцето ми, очисти сърцето ми от всеки грях. Волен, съзнателен, даже аз мисля това, волен или неволен, вече да не го употребяваме, защото не сме наясно. Съзнателен и несъзнателен грях. Очисти сърцето ми и живей, направи го жилище, защото ти, Исус, си казал, ще дойдем с Отца и Святия Дух и жилище ще направи сърцата ви. Дойди, Господи Исусе, и направи жилище сърцето ми. И всички неканени гости да се махат от сърцето ми, от ума ми, от душата ми, от тялото ми, от духа ми. Никакво вражеско влияние на поднебесните сили върху моя дух. Господи, молим те, Твоето слово казва, че праведен има само един и това си Ти, Господи Исусе. И няма праведен нито един. И всяка човешка правда е като замърсена дреха. Такава е нашата правда, която търсим е нашата правда. Но ние идваме не с нашата правда, ние идваме с правдата на Божието Слово. Ние идваме с Твоята правда. И те молим, Твоето Слово да се сели в нас и ние да се вселим в Словото Ти. И да станеме причастници на Теб, Исусе, и причастници, съпричастници помежду си, да бъдем отделни клетки на Христовото тяло. И сега ще прочетем по-натам какво се случи на Господната трапеза. И когато ядяха, Исус взе хляб и като благодари преломи го, и раздавайки на учениците си каза, вземете, яще, това е моето тяло. И като взе чашата и благодари, даде и рече, пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която за мнозина се пролива за прощаване на греховете. Матея 28:26. Също казва и Лука 22:19. Това е моето тяло и това е
моята кръв. Нека да се молим и за тялото, и за кръвта на Исус. Господи, благодарим ти, че това слово е достигнало до нас, че не са се намерили еретици, които да го махнат от Библията. Но то е стигнало до нас. И сега аз взимам този хляб, който е само от вода и брашно. В него няма квас, няма сол, няма нищо друго, защото така си заповядал. Да се служи Пасхата. Евреите ядоха Пасхата. И мина ангелът и порази ония домове, които не беха яли от Пасхата. Ние ти благодариме, Господи, че мина и такъв ангел, който поразяваше из България, и вярваме, че сестра Цецка е при тебе. И ние сме останали живи и здрави, защото ядохме от твоето тяло и пихме от твоята кръв. И сега освети, Господи, този хляб. Амин. Освети всички, които ще вкусат от него. Амин. Как ще стане преобразяването му? Когато го ядем ли? Когато е в тялото ли? Не знаем, но го вярваме. Вярваме, защото това са твои думи, Господи. Амин. И аз те моля този хляб да бъде осветен. И аз ти благодаря, че ти в момента го освещаваш. Амин. Господи, аз усещам, че твоята сила минава през хляба. Алелуя. Какво става с този хляб, аз не знам. Но вярвам, че той се превръща в твое тяло. Амин. И всеки, който куси от този хляб, става съпричастник. Първо на теб, а после и помежду нас. Затова ние ставаме братя и сестри. В Христа Исуса, чрез Неговото тяло и чрез Неговата кръв. Благодарим ти, Господи! Благодарим ти, Господи! Благодарим ти, Господи! И аз ти благодаря, че ми даваш белег, че ти благоволяваш. Ти благославяш това събрание. Амин. Ти благославяш този спомен за твоята кръв. Господи, благодарим ти! Освети всеки човек, който ще вкуси от този хляб. Амин. И да го приеме като тяло Христово. И ти се всели в този човек. И всеки човек да стане частица, да стане клетка от твоята невеста църквата, амин, която скоро ще те посрещне. Всички белези за твоето име, на твоето идване, Господи, и виждаме около нас. И затова подготви ни, Господи. Подготви ни сега, когато посягаме към хляба, когато посягаме към чашата. Моля те, освети ни, очисти ни, да ги приемаме без всякакво съмнение. Дай ни пълна вяра. Амин. Алелуя. И освети ни, Господи. Сега вдигам чашата и издигам пред Твоите очи, защото вярвам, че Ти си тук, Господи, с Твоя дух. И моля Те, преосъществи това вино в Твоя кръв. Амин. Заедно с това вино, аз вярвам, че пия от Твоята кръв. Амин. И всеки, който вкуси от това вино, да приеме с вяра, че взима от Твоята кръв. Амин. И изпълнява това, което Ти желаеш. Вземете и пийте от нея всички. Това е моята кръв на Новия Завет, Амин, която се пролива за мнозина. Амин. Господи, ние сме малцина, но тук вярваме, че Твоята кръв е пролята за нас. Амин. Господи, освети тази чаша, Амин, преосъществи това вино. Амин. И аз вярвам и изповядвам, че ще пия от Твоята кръв. Слава да бъде Римски. Освети тази чаша. Освети братята и сестрите, които ще пият от нея. И нека Твоята кръв да мине през вените артерите и да стигне до сърцата им. Да ги очисти, да ги освети. И да ги направи жилища на Святия Дух. Слава да бъде Римски. Моля Те, Господи,
когато ядем и пиеме Твоето тяло и Твоята кръв, Господи, всяка болест да напусне, всеки болестен зъл, нечист дух, вън от телата на братите и сестрите, напуснете телата ни, напуснете душите ни, напуснете духовете ни, напуснете домовете ни, в името на Исус. Амин. И през нощта, когато Господ Исус Христос беше предаден, взема хляб, разчупи и рече, вземете, това е моето тяло, което за мнозина се разчупва. Господи, ето аз взимам от Твоето тяло, което се разчупи заради нас, за да се съедини после в едно тяло Църква Христова. И взимам и ям с вяра, че ям Твоето тяло. Братя, раздайте на Божия народ, вземете и раздайте на Божия народ. А, че прочети нещо. Първи псалом. Блажен е оня човек, който не отива в събранието на нечестивци, в пътя на грешници не стои и в сборището на развратители не седи. А в закона на Господа е волята му и върху неговия закон той размишлява денем и нощем. И ще бъде той като дърво посадено край водни потоци, което дава плода си в свое време и чието лист не вехне. И във всичко, що върши, ще успее. Не тъй са нечестивците, не тъй, но те са като прах, що вятърът измита от земното лице. Затова нечестивците не ще устоят на съда и грешниците в събранието на праведните. Защото Господ знае пътя на праведните, а пътят на нечестивците ще погине. Защо се вълнуват народите и племената замислят суетни неща? Въстават царете земни и князете се съвещават заедно против Господа и против Неговия помазаник. Да разкъсаме, казват техните вериги, и да смъкнем от себе си техните окови. Оня, който живее на небесата, ще се насмее Господ, ще ги поругае. Тогава в гнева си ще им заговори и с яростта си ще ги смути. Аз помазах моя цар на Цион, моята света планина. Ще възвестя определението, Господ ми каза, син мой си ти, аз днес те родих. Искай от мене и ще ти дам народите за твое наследие и всичко до край земя за твое владение. Ти ще ги поразиш с железен жезъл, ще ги струшиш като гранчарски съд. И тъй, вразумете се, царе, вземете поука, съди и земни. Служете Господу със страх и радвайте се пред Него в трепет. Отдайте почит сину, за да се не разгневи и за да не погинете във вашия път, защото Неговият гняв скоро ще се разпали. Блажени са всички, които се Нему уповават. Амин. Господи, сега аз вярвам, че Ти ми освети. Усетих, че Ти ми освети, защото си тук. И сега със страх и трепет пристъпвам и пия от Твоята кръв. Господи, да не ни изгориш, защото всички сме недостойни. Да, Господи. Но Ти дойде за недостойните. Ти дойде за грешните. Ти дойде за прокажените, за болните, за страдащите, за отхвърлените. Благодарим Ти, че ни приемаш. Вярвам, Господи.
че твоята кръв вече върви по вените и артерите ми и отива към сърцето ми. Почисти сърцето ми. Амин. Да, Господи. Моля те, Господи, всеки, който вкуси от тая чаша, сърцето му да бъде очистено. Амин. Да, Господи. Брате, вземи и пий от Христовата кръв. Амин. Изгарай, Господи. Вземи и пий от тази чаша, заедно с това вино, пий с Христовата кръв. Амин. Раздайте на братята, сестрите. Кръвта Божия. А Бог на мира, който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите, великият пастир на овците, Господа нашего Исуса Христа, нека ви направи съвършенни във всяко добро дело, за да изпълнявате волята му, като върши у вас каквото му е благоугодно, чрез Христа Исуса. Нему слава во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. С народа ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос в целия свят. Амин. В Русия. Амин. В Украина. Амин. В Европа. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Алилуя. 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 Amen.